Елса, да, някой звъни. Но кой може да бъде? Дай да проверим. Да проверим. Да наберем номера. 0873 45 08 39. Значи номера. Това от колежа ти. Не от колежа ми. От колежа ти е. Не е. Не е. Разбираш ли? Разбираш ли? Да. Чакай, пак звъни. Тан, таран, тан, тан, таран, тан, тан, таран. Някой звъни. Ало? Добър ден. Се обажда се от колежа на принцеса Ана. Добър ден, Ваше Величество. Кой е на телефона? Добър ден. Това е сестра и Елса. Родителите ни починаха. Аха, много жалко. Добре, не ни го припомните, ако обичате. И какво искате да ми кажете? Това е много простичък въпрос. Ана завършила ли е? Да. Вие? Да. Тогава донесете утре дипломите в 7:30. Добре. Добре. Ана, ето ги дипломите. Ето. Я и моето. На сутринта в 7:30. Нали да ще трябва въпроси? Тя не ми каза в 7. Трябва да отидем с трамвая. Ето ги дипломите. Добре, айде. Да намерим автобус. Чакаме на спирката вече 5 часа. Не са 5 часа, 22 минути. Все пак е много, да. Но се радва, че не са прекалено. Разбираш ли? Разбираш ли ме? Да, разбирам те. И спри ти също да дърдолиш. Айде сядай в автобуса. Добре, сядам. Ей, не мислиш ли, че е малко тясно? Да. Това е като е легло. Да, мекичко, много. Много е уютно. Да, нали? Да, много е уютно, наистина. Ана, да. Колко време чакаме? Мисля, че сега стигнахме. Ей, виж тук, това е пропукано. Да, наистина. Следваща станция. Колежите. Колежите. Джан. Ей, стигнахме в колежа. Ей, къде са вратите? Всичко стана тъмно. Ана, не мога да виждам. И аз също. Какво стана? Много е гадно така, нали? Да, знам, че е гадно. Нали това казах?
Разбира се, но защо всичко е тъмно? В най-сетне светнаха. Може би. Светнаха, наистина. Светнаха, да. Всичко е светнато. Мале. Да седна на дивана. Ще седна на дивана. Или на креслото. Добре. Елза, седни. Много съм щастлива. Чакай! Елза! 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 Ах, какво пък има сега? Забравихме си дипломите. Какво? Чакай да те чувам. Навън ще ми кажеш. Тя ще разбере, Ще разбере, че си забравихме дипломите. Тя трябва да знае сега. Какво става? Добър ден, деца. Добър ден, ваше височество. Коленична колена. Добър ден, принцеса Ана. Благодаря. Извинявайте. Дипломите. Трябва да ги прекопирам на този екран. Ето го този. Виждате ли? Ето този, да. Този. Браво на нас. Дипломите веднага. Дечица. Дъвча ми се дъвка. Пешо! Пешо! Отивам в склада. Чули, шефе? Тази е пълно кукло. Знам. Ей, някой... Тя идва! Тапанакът идва. Това беше разсъвняна, Ана, ще ви кажа. Вие ли сте тук? Хора! Здравейте! Моля ви, не пречете! Моля ви! Мога да штракам. Ето вижте, штрак. Сега ще ви извадя дъвката ми. Искате ли я? Ето вижте я. Не. Не показвай пред камерата. Добре. Няма, спасени сте. Другия път лошо ви се пише. Гледайте, ама не. Такойте, чухте ли ме? Аз съм Лейла тапачката. Кой го каза тапачката? Вие ли? Ти ли? Здравата си. Ще си патиш. Добре. Наблюдавам ви. Ще ти дам 100 лева само да си затвориш тъпия кръвалник. Хора, извинете много.